Той трябва да спреш по принцип на 100 щива. Съединител, намаляваш и втора. Тъй, намали се басъединителя. Спирачка и втора. Съединител, спирачка, втора. Дай шуните долу. Яваш. Тъй. Бя тази бре долу, не сапна. Тъй, шуните долу, яваш от брак газъс и леко спирачка, ама не газ. Дай шун газ, леко. Тъй. Вече направо. Газ. Те искам да караш. Сега малко е те, докато да вземеш средата винаги, те е добре, малко се нататък и газ ще ти гасни. Газ. Малко насам е те. Дай натам. Газ. Натам, тук имаш. Си нататък. Трета сега искам. Само е четвъра. Кима. Малко ми кофтика значи, той бе работа чест. Четвърта си. Боже, къде си виж човека, бе, брат? Ми това си вари, брат. Скоростта никога ба бабу кажа. ще, бе. Това си, не? Скорост се съм имаш Презен си точно биде във вълча. Толкова сгоре. Четвърта, не знам, скорост сменяш, бак мисли. Само знаеш, че едното е напред трета, насам е четвърта. Разбираш, че го знаеш, няма да гледаш. Те ще се трябва да трета. Дай газ. Виждаш, не ти прекъсва. Тъй, сега на завой винаги с втора съединител. Съединител. Те на втора леко газ. Нежно, галежно. Тъй, се мегач и съединител. Втора, газ пак. Завиваш и газ. С BMW само внимавай, Peugeot. Тъй, там имаш той да чакаш, като минат колите, тогава ще завиваш. Дай. Тъй, ти си, дай ляв леко, чекайте долу. Трета, два съединителя. Дай напред. Два съединителя. Виж си какво бавно бе. Те искам. Добро, чок са ламп мъжа на работа. Дай газ. Тъй, два съединителя. Са съединителя. Тъй, газ перачка на газ, леко съединител тут.